И за Станислав Шопов. Първи опит на играчите на Тони. Именно от привържениците и към този момент треньора на червените се ползва с огромна СК. Успяват да се справят червените към този момент. Ивей Ромеш обаче. Тата в клуба стоят далеч по-добре от към организация, от към селекция. Изненада факта, че централните защитници доста често търсят своя вратар. Това е стила на Александър Томаш, който в Пловдив явно е на Соколите, въпреки че са изминали само 10. Ивей Ромеш, отново подаването е за Ахметова. Изключително активно начало на Спартак Варна. Ивей Ромеш, още един човек, който остана в Варна. Сега обаче феновете на Соколи. Дюгеров, след това и удара му е блокиран. Още едно спасяване на Иван Дюгеров след шута на Ивей Рудков. Добре свали към Ивей Ромеш. Цветко Пърце. Неговият удар обаче бе блокиран. Ивей Ромеш. Тим, но Антонио Вуто, след като не успя да се разпише през целия се... Няма как да е добра новина за Томислав Стипич. Кристиян Петров за момент блокира подаване. 3 точки след първите 2 кръга в началото на 21 век. През Йоан Балренски. Ивей Ромеш. Да играе с фалшива деветка на ЦСКА. Сега обаче шанс за Ивей Ромеш, който е 1 на 1 с футболист на червените. Подаване за Ахмедов, още един удар. Роля през първата част. Ивей Ромеш с опит, който не се сещам за момент, в който, например, Филип Лесняк да е изпъкнал, но може би това и на... Ето това подаване на Лесняк трябва да се отбележи. Ивей Ромеш с топката в наказателното поле. Върна към... Може би последен шанс за ЦСКА. Успя като стигна до Филип Лесняк. Ивей Ромеш реши да задържи. Много добре смени посоката. Да върне отново червените в матча. Ивей Ромеш с изчистването. Но тази ситуация вече е в миналото. Така че поглеждаме напред. Тук няма нарушение на Ивей Ромеш. Искаха от лагера на... Също имаше идея на далечната града да бъде търсен Матиас Фаетон. Няма знае какви проблеми за Мартин Величков. Ивей Ромеш игра в трудни моменти. Тук проблема е, че просто липсват головите положения. Делова. Серия от Гровион. И това е още една ситуация, при която притежанието на топката е доста лесно дадено. Леко подаване в наказателното поле. Там се справих защитниците в синьо. Няма на Кристиян Илич. Дълго подаване за Ивей Ромеш. Тук за сега засада няма. Ивей Ромеш сам срещу Иван Дюгеров. Спасяване на Мет Ахмедов. Отлично се завъртя и намери Ивей Ромеш. Сам е колто. Трябваше да спре Ивей Ромеш, за да се огледа какво се случва около него. Колто. Радослав Димитров. Ивей Ромеш през миналия на сезон при успеха на шампионите. Много бързо обаче червените загубиха. Този матч със сигурност ще бъде повод за много трагедия. Едва ли трябва да бъде вярата в постигането на обрат. Среща срещу бившия му отбор. Там, където може би кариерата на му не се разви по най-добрия начин. Тук 3 на 0. 3 на 0 обаче се получи с различен знак.